И здравейте, хора! От тогава не сме се виждали, а? О, да! Може би пак се завръщам в YouTube. Дали е това, което си мислите? Да се завърна пак в YouTube? О, да! Както ще видя под заглавието на клипа, все още не съм го направил, ма вие сигурно сте го видяли. Том го кача. Не знам кога ще го кача, може би една-две седмици. Аз от отдавна не съм качвал видеа, както може да видите. Последното ми видео буквално беше преди 4 месеца или толкова беше. И преди майче няколко дена качих ново клипче, което, нали, както винаги играем някаква игра и стандоф е. Така че очаквайте някакви не същите игри, които трябва да бъдат. В принцип очаквайте повече стандоф и да не качвам по толкова много време, както преди. Ще качвам само понякога и няма да бъде често, на седмица може би по 2, 1, 3 пъти, не знам. И повечето контент ще бъде само на стандоф или нещо друго, не знам. И ще видим, защото тогава не съм качал и може би доста от вас са ме забравили, защото последното ми видео има 7 гледания. Не е както преди много да има, по 40-30 пак е добре, нали? Ама сега буквално само 7 гледания и вие сте ме забравили, повечето хора. И 0 лайка. Така че и защо толкова много почивах? В принцип мислех вече да не качвам видеа никога повече, но просто реших един път да ви почна, дали пак да се завърна в YouTube. Почти никой не го е видял това. И затова реших аз да се завърна и пак да се качвам по някоя видеа. Не знам дали ще искате пак да ви излизам ли. И като цяло контента ще бъде само на стандоф, както казвам пак, и няма да има почти нищо друго. Защото стандоф в момента е единствената игра, която ми харесва и игра буквално само нея повечето време. Така че приготвяйте само за стандоф, за нищо друго и само понякога да качвам. Нали, те си през лятото много да качвам видеа, ама буквално качих само 3 видеа, които ми бяха предпоследните и да. Трябваше да качвам много видеа, ама не знам, вече спрях да качвам и това беше. И сега се завръщам до някъде, ще качвам си не точно редовно видеа, ще видя. Може редовно, може и да не е редовно, пак ще качвам видеа. И няма да ви оставам без видеа поне на седмица 1, 2, 3 пъти ще качвам. Така че да знаете, ще има видеа, ще качвам. И ще гледате контент на стандоф, ако ви се гледа. Или ако искате нещо да го пишете долу на коментарите. Защото мислям, че в момента ще бъдат много яки видеа на стандоф. И сега, това ми е първото клипче за новата година, което говорим с глас. Защото последните ми клипчета не говорим с глас и си мислям вече да не говоря с глас. Защото не знам. И искам сега тази година да отдаем 100 абоната. Дали ще го направим? Защото мисля го още от миналата година да отдаем 100 абоната, ама спрях да качвам и не можахме. Сега ще отдаем 100 абоната. Нека да направим 100 абоната тази година, ще качвам си и ще отдаем 100 абоната. Затова абонирайте се за този YouTube канал, защото ще качвам явно ти видеа. Така че да. А защо го правя този клип? Да ви кажам защо отчувствах. Какво мислям да правям за новата година, дали ще качвам и дали ще има някакви видеа. Качало да ще има. И да. Исках само това да ви казвам и през лятото, този път обещавам, че може през лятото
да ви давам и още контент. В смисъл към още други видеа. Нали, ако искате към Fortnite или някои други, защото аз доста играх Fortnite преди, ама сега спрях. И като цяло да. И спрях вече да качвам, но сега вече ще качвам, обещавам ви. Ще качвам видеа на стандоф и ако направим 100 абоната, може вече да се завърна изцяло си в YouTube. Така че, да. Вие как мислите? Искате или не искате? Пишете долу в коментарите, ако искате да се завърна. Така че, от мене, чао.